В днешното видео ще разгледаме какви са предимствата на редовната консумация на кълнове и за какво са полезни различните видове кълнове. Сърдечно приветствам всички! Аз съм Зоарт. Когато покълнем едно семе, в покълналото растение се създават и натрупват много полезни и жизнено важни витамини. Например, най-вече витамин А, който разбира се е най-важният витамин за растежа и развитието. Затова е важно и за децата да приемат много витамин А. А в кълновете има и големи количества витамини от група В, които са необходими на растението за производството на енергия. Въпреки това, още по-важно от витамините е високото съдържание на фитонутриенти, полифеноли, флавоноиди и антиоксидантни съединения в кълновете. С приемането на кълнове можем ефективно да повишим нивото на ензимите в стомаха. Затова кълновете са много полезни за стомаха. Те са особено полезни при H. pylori, гастрит, както и при слаба или недостатъчна стомашна киселина. Ензимите правят процесите в тялото ни по-ефективни, така че по време на консумация на кълнове се подобрява метаболизма ни и се увеличава производството на червени кръвни клетки, тъй като желязото и метта от тях се усвояват много по-добре. Освен това, кълновете са много добри за укрепване на имунната система. Важна характеристика на кълновете е това, че съдържат малко фитинова киселина. Това е съединението, което възпрепятства усвояването на минералите и микроелементите. Тоест, в сравнение с развитите растения, от кълновете микронутриентите се усвояват много по-лесно. Кълновете имат високо съдържание на протеини, много по-високо, отколкото при зрелите растения. Средно кълновете съдържат 25% протеин, който е лесно смилаем за човешкия организъм. Те имат ниско съдържание на калории, така че като вземем предвид досегашните факти, могат да бъдат включени в палео, кето, нисковъглехидратни и веган диети. Кълнат по същество е концентрирана храна, която съдържа в концентриран вид някои от положителните физиологични съединения на зрялото растение. Така, например, броколи кълновете си заслужава да се консумират основно заради високото съдържане на сулфорафан и глюкорафанин. В кълновете от броколи може да има до 100 пъти повече сулфорасан на единица тегло, отколкото в зрелия броколи. Това съединение е доказало в множество изследвания широко спектърното си противотуморно действие, особено при рак на гърдата и простатата. Така че за хора с рак, консумацията на кълнове от броколи в големи количества е добра идея. Сулфорафанът също така стимулира производството на детоксикиращи ензими. Много е добър за извеждане на токсините и за подпомагане на детоксикиращите функции на черния дроб. Аз най-често, понякога, ям кълнове от броколи. Кълновете от елдаси заслужава да се ядат заради високото съдържание на витамин В2 и рутин. И двете съединения са изключително важни за укрепване на стените на кръвоносните съдове, например при разширени вени или капилярни мрежи. Кълновете от адзуки боб и други бобови растения, като грах или леща, са полезни за нормализиране на инсулина и за подпомагане на бъбречната функция. При висока кръвна захар, инсулинова резистентност, преддиабет или диабет, много полезни са също така кълновете от люцерна, слънчогледови семки и кресон. За набавяне на витамин Е почти всички видове кълнове са отлични, но особено руколата, соевия боб, кресонът, овесените и ръжени кълнове. Кълновете от мунг боб съдържат значително количество белтачини, витамин С и желязо. Затова, например, са полезни при амемия. Кълновете от репички имат силен лютив вкус. Те оказват силно дезинфекциращо действие в храносмилателната система, така че е добре да се консумират редовно срещу гъбички и бактерии, които се размножават в стомаха и червата. Кълновете от лелено семе са особено полезни, защото от тях тялото ни може да усвои много повече хранителни вещества, отколкото от иначе богатите на хранителни вещества ленено семе или ленено масло. Когато ядем ленено семе, често то напуска тялото ни почти цяло. Причината е, че природата е създала семената така, че да задържат енергията и микронутриентите в себе си до момента на засаждане. Така че дори нашата храносмилателна система трудно може да ги разгради, а това важи с особена сила за лененото семе. От кълновете на лененото семе, например, нашата храносмилателна система може по-лесно да извлече омега-3, отколкото от обикновеното ленено семе. Пшеничните кълнове е по-добре да се консумират под формата на олио. Студено пресованото олио от пшенични кълнове съдържа пренебрежимо малко количество глутен. Олиото от пшенични кълнове, кълновете от ленено семе и лененото олио са отлични източници на витамин Е.
Кълновете могат да се смесват в салати, например в доматена салата, салата с кейл, могат да се ядат самостоятелно или като смес от няколко вида. Те са отлична храна за закуска. Кълновете от зеленчуци или от люцерна не прекъсват поста, тъй като имат много ниско съдържание на калории. При кълновете винаги възниква въпросът за опасността от заразяване се коли и салмонела, тъй като както за семената, така и за бактериите, топлата и влажна среда е идеална за развитие. Ако живеем близо до по-големи биомагазини, можем редовно да купуваме там пресни кълнове. В друг случай, ако искаме да ядем пресни кълнове всеки ден, най-добре е да ги покълваме у дома. Това струва стотинки, а рискът от заразяване е практически нулев. Ако искаш и други хора да научат повече за кълновете, натисни бутона за харесване под видеото, защото така YouTube ще препоръча това видео и на други. Пожелавам ти много добро здраве! Ще се видим в следващото видео. До тогава, нека здравето бъде с теб!